Сега ще ви покажа след вчерашния купон с приятели какво се е получило в суматохата от грубите глинени чаши и чинии. Това са неприятни черти, които са оставили съдовете. А в следващото видео ще ви покажа и как може да се отстранят, когато не са много груби. Иначе плътовете и мивките от полимер, мрамор и гранатит на фирма Томсън са красиви, практични, идеално се връзват в интериора на механи, кухни. Сега ще ви покажа. И на фона на прекрасната родовска музика